Здравейте, скъпи приятели, в поредния епизод на GRX фабриката. Аз се позабърсвам, защото вече сме готови с конфигурацията, която ви показахме миналия път. Ако си спомняте, започнахме в бяла кутия, финиширахме в черна. Вече сме готови да наливаме течност. Системата е херметична, проверяваме с този специален уред на EK, който създава налягане и съответно ако имаме някакъв проблем в някои от връзките, не сме си проектирали добре самата водна система или не сме спазили някакви допуски, съответно тук налягането няма да се задържи, ще падне. По принцип на въздуха е много по-лесно да излезе от една такава система, течност излиза по-трудно по край опръстените. Щом държи въздух и е херметична с само въздух в нея, значи няма да има никакъв проблем да се налее течност. Това е бялата кутия, която ползвахме за прототип, която остава за следващия по-специален GRX билд. Когато става просто за огъване на хард тюбинг, имаме няколко различни размера. Най-често работиме с 12 и 16 мм, като имаме специални калъпи с най-различни градуси, след като определим дизайна какъв да бъде. Започва огъването на тръбите. Ето какво представлява примерно 90 градуса, 30 градуса огънато. Боби, май показахме в... Да, имаме буквално епизод за това как хората си огънат тръбите на водното. Така че гледайте и старите епизоди, защото те са също интересни. И отново използвахме тази система за направата на конкретната машина. Нашата основна идея остава отново да подчертаеме характерните черти на кутията с тези дълги линии, които са реално дръжките и самото и шаси. Подчертаваме с тръбите вътре в нея именно тази характеристика, че има такива дълги елементи, където можем да огънаме, дори да е доста сложна сгъвката. Ето, примерно тук не е много приятна сгъвката, защото двата ъгъла са много близо един до друг и когато нагряваш тръбата в този край, има шанс от топлината да започне този ъгъл да се променя, така че тук има много специфично огъване. Повечето хора биха предпочели тук да сложат фитинг, нещо, което аз смятам, нали, че е излишен така риск. Колкото повече фитинги, когато имаме напрежение в тръбите и когато тръбата не е цяла от край до край, има шанс, нали, с времето да провисне нещо, топлината да се променят някакви допуски и съответно да протече системата. Така че готови сме, херметични, което е много така добър индикатор за нашата работа. И сега е време да налеем това, което си избрал клиента или по-скоро цвета, който той ни е дал за насока, че харесва. Оттам нататък вече ще му покажем снимки и ще каже дали му харесва наистина. How about give me that? Give me them good vibes, yeah, and you might get it back. Manifest anything, oh look at that, no cap, no snap back. It's a new era, but that balance like a Libra. Добър вечер, уважаеми зрители. Да, как да не им чупиш краката. Жива публика си има. И аз застани отзаде само за... По-интересен е въпросът дали могат да пляскат с гипсирани ръце. Може! Да. Това не искам да знам с какво точно пляскаш. След няколко часа вече сме готови с обезвъздушаването. Тук използвахме малко по-различна система като DistroPlate. До сега DistroPlate-овете, които използваме, са на EK. Тук използвахме такъв на AlphaCool, защото ни се стори интересен, подходящ за тази кутия. И другото, което е конкретния DistroPlate, много добре се вписва в концепцията с по-прави тръби, по-така изчистени линии, въпреки че няма много изчистени неща в Hyperion кутията, но поне вътрешността сме се постарали така да е подредена и да е малко индустриална, нали, като фабрика с всичките тези тръби. И предната машина, това е номер 2 от тази серия. Предната машина беше с зелена течност, може би тук Боби или Вака ще сложат кадри от нея. Тази е с лилаво по желание на клиента. Тук сме сложили на 2 на 3 някаква тема, да не е всички цветове на дъгата.
нещо, което ми се стори логично, но тук вече клиента ще има много опции за настройка. Отделно, че самата кутия си има с копче доста от елементите, включително и предната и част може да се управлява, има статични цветове, може да бъде синхронизирана с дънната платка, ето в момента сме синхронизирани с дънната платка. Ето тук има разни дребни неща, които трябва да ги изчистиме. Тук присветка това, да? Да, защото контролера на кутията не може да се справи. Това е чест проблем при RGB елементите. Когато станат твърде много RGB диодите в една такава система, някои от контролерите не могат да се справят. Решението на този проблем е просто да го включим директно към дънната платка и съответно няма да се получава този ефект. Той реално реагира на определени цветове, така че често срещан проблем при така повечко светодиоди, а тук имаме много наистина. Ние направим една демонстрация, Алекс, на кой е вентилатор? Ето на задния, защото най-добре ще се види. Сега ще му променим центъра, ще изберем някакъв друг цвят. И съответно... И отвън си остава лилав. Можем да изберем да управляваме само външната част и също така, сменяйки външната подсветка, можем да получим тотално различен ефект. Всеки един RGB елемент има, нали, опцията, айде няма да го показвам, но има опцията да бъде спрян. Както по-рано казах в предишния епизод, самата кутия е с доста тъмни стъкла и тук можем да си позволим да сме малко по-шарени, макар че аз сега си развалих тематиката. Anyway. Горе да. Така е по-окей. Да. Преди малко беше по-добра настройката, сега имаме тук разминаване. Връщам се на това, че имаме доста тъмно стъкло, може би се вижда. Това ако беше примерно началното стъкло на някоя кола, директно е свалят от движение. Това си е фабрично така. Нищо не мога... така. Нищо не мога да спрене тук. И може да се види колко по-семпло става цялото нещо. Сега на камерата не знам точно как ще изглежда за вас зрителите, но реално тази машина, когато отвориме стъклото, е супер ярка и, нали, някой може да каже, бе, тук има твърде много RGB елементи, но в момента, в който я затвориме, става много така по-семпла, повече има като очертания на елементите и според мен изглежда доста яко, така че тук можем да си позволим, нали, да сме малко по така експресивни с цветовете заради тъмното стъкло. В момента помпата ни още работи на максимум обороти, имаме още да настроиме машината. Просто не искам да избързвам с пускането на тежки тестове. Интересното при този DistroPlate е, че с две камери. Едната ни е за връщащата течност, а другата е вече остатъка и винаги трябва да се оставя да има пространство, защото течността, когато се загрява, тя и съответно се разширява и ако напълниме DistroPlate-а догоре, има шанс течността да си търси място откъде да излезе, от някой фитинг, от някоя нестегната връзка, въпреки че сме проверили машината. Както при един автомобил, водната система тук е много подобна. Трябва да се остави място за разширение и свиване. И дори, дето се казва, някой да каже, абе, то не изглежда така много добре, нали, едната камера е пълна догоре. Няма как, чисто физически трябва да се остави пространство, където да се разширява течността. В момента машината е студена, защото работи в айдъл и реално няма никакво натоварване и течността е, както се казва, в рамките на 20 и няколко градуса, 30. В момента, в който е нагреем, тя съответно ще дигне по-висока температура, ще увеличи обема си и ще заеме тази част от резервуара и човек като поиграе малко по-дълго гейминг, реално двете камери ще са почти изравнени. Друго интересно нещо, казахме, че отпред тази кутия, нали, е с тъмно стъкло, обаче Боби отзад също е много готина и не случайно я правим с DistroPlate. Като я затворим, аз даже сега ще загаса едната лампа, като я затворим, тази кутия се вижда и отзад. И когато сложим този DistroPlate, имаме много такъв готин, приятен акцент и в задната част, който отново с тъмното стъкло подчертава, че машината има вътре по-специални елементи. Ако
клиента е разположил някъде на централно място, което вярваме, че една такава машина в неговия сетъп така ще бъде разположена и има видимост към задната част, а машината няма да има просто някакъв черен стъклен гръб, ами има отново така хубав акцент и осветление, свързано с къстъм водното. Това е, може би набързо пак да припомним, 14900, 4090, съответно дъното ни е ROG Z790 Dark Hero, едно от така най-сериозните дъна, свързани с Intel. Имаме 1000 ватово захранване на MSI и кутията ни е ROG Asus ROG Hyperion с вентилатори, които са линали, и водното ни е предимно, използвайки IKEA компоненти, но този път за разнообразие решихме да използваме един интересен дистро блок, който от доста време му се каниме да го използваме в машина. И ето, че сега вече имахме възможност в номер 2 от тази по-специална VPG-ска серия G-Rex. Алекс, ти каза Asus и аз сега сетих, че имаме едни неща, които трябва да покажем на хората. Да. Реши да отидем там сега. Айде да отидем, нещо по-специално, което е прясна доставка. Тук вече има разни готови неща за клиентите. Сега ще ги преместим. Вдигнем малко шум. Едно по-различно нещо от Asus. Asus от доста време вече имат Pro Art елементи. Това е тяхна серия, която е насочена повече към workstation, към работа, но в същото време е много висок клас изпълнение. Pro Art Z790 Creator Wi-Fi, едно от така най-сериозните дъна, когато става въпрос за Intel платформа. Модела, който имаме в момента, е от тяхната Pro Art серия видеокарти 470 Super. Можем да го отворим? Ами не, защото трябва да снимаме видео. Така че ще го снимаш малко по-късно, Боби. Но малко по-компактни карти, малко по-професионални, без RGB, без всякакви такива изхвърляния. Охладител ProArt LC420, охладител, който е с Noctua перки, много сериозен охладител, който съвсем спокойно тук ще го комбинираме отново с Intel платформа. ProArt Case PA602, нещо, което много прилича като дизайн на линиите на фрактал. Ще имаме така удоволствието да сглобим и да направим отделно видео, защото наистина смятаме, че е различно, интересно и нещо, което до сега не сме правили с нашите приятели от Asus, за да може да ви покажем как би изглеждала една работна станция, каквато Asus си я представят в вида и ProArt. Цъкнете към банката, за да ви излизат анонси, когато направим едно такова видео в последствие. И ето тук цъкнете. Защото има там? Тук ще има миналия епизод на фабриката. Ми цъкайте, де. Защо не цъкате? Ето го.